Така, давай! Първа бавни! Бавните! Пускай го вече, пускай го! Газ! Чакай! Валя метрите, омади ли бетите, Валя! Чакай, няма да излезете! Стой така! Освободи лошчето! Давай! Пак трябва да орежда за скока. По-леко търпай накрая, чакай! Чакай малко, чакай! Заключи ли бе? Опани леко въжето само за началото. Опани леко въжето само за малко. Натам. Натам. Предния букваш чути, бе. Не, ще го обърне, така. Няма да те обърне. Дръж така, давай, така. Давай, така е, давай, дръж, няма да се обърне, не се бой! Давай! Ти газ! Преди малко да много... Давай!